Много ми е широка усмивката. Отново Елия ни гостува. Здравей, айде да работим сега за вътрешната част на бедрото. Ти по случай 8 марта си се нахазала то не така. е диети, то не е упражнение. Много сложна система и човек толкова се хубаво. обърква вече, че наистина не знае откъде да започне. Затова аз ти предлагам все пак да започнем от някъде. Значи започваме с вътрешната част на бедрото днес. Отваряме първо краката. Малко повече от широчината на раменете. Още малко си трябва да ги поотвориш. Още? Да, това, което е важно, пръстите и коленете да са обърнати навън. Това е така нареченото плие, една така балеринско движение. Плие е по-дълбокото Да, може плие. да се вживееш в ролята и да използваш и ръката. Спомням Бавничко детските приклякаме надолу и връщаме горе. Отново, това, което е важно, да не навеждаме горната част на тялото напред. Хубаво да правим движението точно надолу. Опъваме коленете в страни. Точно така. И да. напрежението е точно горе. във вътрешната част на Точно бедрото. така. Догоре. Сега, след като свикнем с това движение и напреднем малко, може да започваме да повдигаме едното и другото коляно, което натоварва малко повече бедрото, както забелязваш. Ама вдигаме петите всъщност. Петите, да. Повдигаме петата на левия крак, сега на десния. Бавничко отново додолу. Първо едното, после другото. Да. Това е вече като един следващ етап, когато вече напреднем малко повече. И като последна фаза на движението може да повдигнем и двете пети, но това вече трябва наистина да придобием някакви умения, започвайки с предишните две по-леснички движения. Добре, права ли съм, че това стяга и дупето? Да, значи, както ти казах, тук няма изолирани движения, както в ежедневието. Нека да спрем с него. Както в ежедневието нямаме изолирани движения в нашите ежедневни дейности, така и тук няма такива изолирани движения. И това е хубавото, че ние подготвяме много добре тялото, без да изолираме отделните мускули, както обикновено се прави в фитнеса, работим много добър, включвайки нови и нови. Сега, значи, заставаме с събрани крака, изнасяме крака напред и максимално в страни, така че да усетим стягане напред, напред и в страни, по диагонал. Така. Стягайката е точно по вътрешната част на бедрата. И отново връщаме в изходна позиция. Отново изправена стойка. Правиме го без да бързаме. Тук е много важно да не използваме инерцията и да люлеем крака. Правиме го до там, докъдето усещаме стягане във вътрешната част на бедрата. Точно така, съвсем премерено е движението. И отново по много добър начин натоварва вътрешната част на бедрото. Сега хубаво е да кажем, че когато се изготвят някакви тренировъчни програми, трябва първо да имаме ясна цел за какво искаме точно да тренираме. В този случай ние искаме да оформим мускулите към хората, които ни гледат и които се надявам, че вече се включват с нас. Спираме за момент. Продължаваме към следващото. Ще продължа обясненията си. Значи изнасяме коляното и един хубав кръг. Напред, в страни и долу. Напред, в страни и долу. Отново без да бързаме, отново без да клатим горната част на тялото. Всъщност това, което исках да кажа е, че трябва да сме съобразени с анатомията или това каква е функцията на този мускул. В случая работим за адуктора на бедрото или мускула, който привежда бедрото навътре към тялото в нашите ежедневни движения. По колко пъти ги правим тези кръговите движения? Значи, започваме с първото упражнение, плието, правим по 15 на повторение. То е нещо като загряващо упражнение, което подготвя мускулите за следващите няколко упражнения, които сега правим. Задържаме долу. Следващото упражнение, което правихме, т.е. това изнасяне, е хубаво да се направят поне 15 повторения. Пак 15? Пак 15 повторения, да. Като по една серия или как ги правим? Правиме ги по една серия, след което правим по още една серия. Всичко. Добре. Правиме абсолютно всичко последователно. Всъщност това, което е хубаво, че ние не стоиме на едно място да почиваме, докато правиме серията, сменяме движенията и по този начин натоварваме различни мускулни групи. Искам и още едно много хубаво упражнение от земя да ти покажа отново за вътрешната част на бедрата. Лягаме странично, както миналия път. Само леко ще дръпна насам. Значи поставяме лакътя точно под рамото. Длънта е долу на пода. От тук не отпускаме долу главата. Хубаво си изправяме една хубава стойка. Една права линия на тялото. Изнасяме горния крак, поставяйки го зад нас. Другия е в контрашпиц, т.е. ходилото е фиксирано. От тук изнасяме нагоре, докъдето можем, без да обръщаме пръстите и отпускаме отново към пода. Трябва да усетим стягането в горната част на бедрото.
Отново отпускаме долу. Тук е важно да не завъртаме пръстите в старанието си, т.е. да обръщаме пръстите нагоре в старанието Да си сочат напред. Да се повдигне по-нагоре крака. Височината е определяща най-вече от това на нивото на напредналост и на тренировка.